Здравейте хора, аз съм BestmanBG и днес ще ви покажа как да си направите яка къща. Ще са ви необходими тези материали, които виждате, всичките. Бял дъб, такива дъбови стъпала, черно дърво, черни дъбови стъпала. Между другото, дървото да е необработен. Черни дебели плочи, нали, да са по-дебели. Сини стъкла и зелени стъкла, факли и цветя. И да започваме. Значи, първо аглите ни ще бъдат от черни копчета. Широчината на къщата мисля да е 9 копчета. Така, 9. Дължината ще е 4 копчета. Ще е дължината. Да видя колко съм го направил. Да не съм сгрешил нещо. Защото хора, нещо ми лагва. Така. Не съм сгрешил, добре. И така. Дължината мисля да е 13 см. Аз не обичам нито много големи къщи, нито много малки. Обичам да са средни. Толкова ще е широка. 13 копчета. Така. Сори хора, че Майнкрафтката ми лагва. Не знам защо така. И мен ми е гадно. Трябва да е тук май. Ако не съм сгрешил. И така хора. Така трябва да го направите. Аглите, нали, по-хубаво е така да е шарено от такъв дъб. И така хора. До тук трябва да ви се получи така от черен дъб. И после продължавате да наслоявате с този дъб белия на другите места. Но ще трябва да отделяте място и за стъкла после, където искате, разбира се, да си сложите стъкла.
Тук ще е добре да направите така. Значи така. Това. Не знам, що се получи малко гадо. И така, хора, наслоявате. Тук си оставате едно празно място за врата по средата. И така. И така, хора. Тук е добре така да ви се получи къщата. Малко да огледате. Тези стъпала съм ги сложил, не знам, за малко по-яко. Може да си изберете какви стъкла искате. Шарени, може ако искате безцветни. Не е важно стъклото. Какви са. И са продължаваме с наслояването на покрива. Както виждате. Не съм направил покрив, защото сега ще правим. Значи само от лявата и дясната страна правите. Отпред и отзад не трябва да слагате такива. Сега ще ви покажа как трябва да се прави. Така. Така в такава редица трябва да правите от тази страна до края. Само от тая страна, от лявата и от дясната. Опа. Не знам, що хора, като почна да снимам на ми лазва, че като не снимам на ми лазва. Поправя. Добре. Така да наслагате от лявата страна и от дясната по същия начин до края. Така. И така до края. Иначе не е хубаво да слагате отпред и отзад. И до тук така. И така, хора, след като сте сложили до края и от лявата и от дясната страна, почвате да правите покривът на къщата. И от тук правите така. И купчета, да, за да ходят, за да изкачват стъпалата. И така по този начин и от двете страни правите. И така, хора, така трябва да направите от тия двете страни. И после от ляво и от дясно просто наслоявате, докато се запълни покрива. Много ми лага, хора. Затова се принуждавам да спирам на пауза. Просто наслоявате. Лагва ми. Така наслоявате и от двете страни, нали знаете как. И докато се свърши от тая страна и от другата, и наслоявате просто.